прецизирани работа. Разбира се, той има и такива посещения, които са нещо нормално за повечето страни. Той ходи на състезания от стрелба с лък, световни състезания, където не може да вземе своя кон, а там и дава други коне. Трябва да кончето. Да, когато не слуша. Какво да кончето? Обърнете внимание на това, че бича преминава пред очите на коня, но той дори не мигла. Защо? Защото има доверие в ездача. Това е изградено доверие между двамата. Ето вижте, той няма никакви железа в устата, а железата това са болка. Болката кара коня да реагира, да спре или да бъде да засили, но не и в този случай. В този случай изключително и само доверие. Вярно е, че в целия свят има такова движение, което има специално име и аз не го знам, но съвсем хуманно отношение към коня, за да може нещата да се случват доброволно. На английски се казва вече въпросеншип, на по-ранни отношения. Стремим се да работим с максимално близо до техните естествен начин на комуникация. Пожелай си нещо. Това е от земя, основно работа от земя. Това, което виждате, това е крайна фаза. Доколко си давате сметка какво представляват и всичко това движение, толкова много хора за един кон. Ако един неподготвен кон, кога бъде 100? Пак няма. Без кай, чихо-чихо. всичко поудява. Докато тук коня, както виждате, е почти в пълен. Контрол, но като партньор. Сега това, което казва Жасминко, не е само въпрос на желязата, защото като цяло, изцяло главата си веде. Да, и както забелязахте, той когато приближи главата, коня си обърна главата и е готов, чакайки, виждайки, очаквайки неговите действия. Не толкова команди, колкото действия. Аз лично съм ви наблюдавал, конете са опуснати из поляната, хранят се спокойно и когато той ги извика само с едно леко подсъркване, те полеко идват си при него търкат. Значи това е една симбиоза. Езика на коня